Здравейте, приятели! Днеска ходих до пазара, до магазина за риба и хората ми препоръчаха една супер риба, искам да ви я препоръчам. Атлантическа скумрия. Е, така изглежда. С моят приятел сега ще я правим на скара, като загрее на дървени въглища. Взел съм няколко риби, там ми ги изчистиха хората, много любезни. Сега ще ги овкусиме с черен пипер и лимон и ги мятаме на скарата. Подготвяме си ги лекичко, черно пиперче да си вземат, както викаше един приятел, да си вземат колкото им трябва. После със сол, обилно. Е, така ги размешваме. Хубаво, още сол. То ще се просмука, докато станат въглищата и жарта, ще си просмука солчицата, ще стане супер. Ето, сложихме въглищата върху дръвцата. Няколко картофа за цвят сме сложили. Ще ги заровим да видим какво ще стане. И чакаме да се разпават. Абе, скарате. Слагам и малко олио на рибките, да не залепват за скарата. Слагаме скарата. Вече са готови, гледайте въглищата. Е така. И слагаме рибката след малко. Нека обгори. Така. Почваме да слагаме. Колкото събереме, оп, може би на два пъти. Ето как се запали. И почваме да я гледаме. Дай на само да видим. Така. И чакаме. Ето ги как изглеждат. Хубаво трябва да почернее, за да я обърнете. Около 10 минутки от страна. Зависи колко ви е силна жарта. Е, така изглежда. Ето ги. Трябва хубаво да прегорят да станат. Въпрос на вкус де. Рибките. Е, така изглеждат готовите. Заровили сме картофи, ще ги изчакаме и по домовете да ядеме. Благодаря, че бехме заедно. Бъдете здрави!